Журналистът Ирина Жерева спечели приз за кореспондент на годината на BTV Media Group. Тя получи най-много гласове от колегите си в Ньюзрума в София и по места гласували в традиционната годишна класация на медията. 18 години работа на терен и хиляди отразени събития. Минаваме по Търговската улица, за да влезем в сградата. Виждаме, че достъпът е свободен. Само тези ленти показват, че има някаква опасност. Стреля точно и право в целта. Надушва проблемите по-добре от следово куче. Качваме се по стълбите и не виждаме нищо необичайно, освен ронещата се по цялата стена мазилка. Трудната 2020 се оказа нейната година, защото професионализмът е в устойчивостта. През пролетта Банско падна под карантина. Новината за карантината дойде изневиделица. Хора масово опитаха да напуснат курорта. Искаме да се прибереме в София. Детето ми е на 5 години в колата. В колата ли трябва да спи? COVID-19 удари тежко района. Вече в града могат да влизат само хора, които имат адресна регистрация в Банско. Туристите пък трябва да си тръгнат по възможно най-бързия начин. Горяха сгради, падаха свлачища. Ето през този пешеходен проход се излиза в случай на авария. За минути плодовете и зеленчуците се превръщат във въглен. Щетите са големи. Не мога да ти кажа нищо, човек. Не ми се говори. Щетите са много. Голема и сумата, не ми се говори. Кулата се превърна в нейн втори дом. Или първи. Тук колоната е двойна, а в близост до гръцкия пункт колите се разпределят между 4 гишета. А две лъвчета намериха своя. Зад решетките можете да видите едно малко лъвче, т.е. с размерите на котка. В момента лъвчето седи отвънка на плочата вече един час и никой не е отишъл до него. Няма вода. Тя е като партизанин, навсякъде. Не се страхува да лети. Айде, Митко, ти си! Виж как си го прави лесно, като детска игра. Да. Нито да се измокри. Добре, мокра ще бъда, ами ще рискуваме. Екипът на телевизия Дартс пожелава на Ирина Жерева здраве, вдъхновение и още много професионални успехи. Тя е доказала, че короната й отива.